по-добре, за да пестим време. Професор Андрей Захариев, бизнеса и изкуствения интелект, навярно социална динамика, бизнесът ще профира ли или не? Господин ректор, академик Белоев, уважаеми колеги, темата на този пленарен доклад е изкуствен интелект в бизнеса. Имам така подиума, президиума, като финансист, икономист да представя тази тема. Плана на презентацията е в 5 пункта, 21 слайда да ви подготвя, 17 минути, защото имах предупреждение, че на 18-та ще стане нещо страшно. И аз имам една сентенция. Тя обаче е доразвита от изкуствения интелект. Времето е пари. До тук добре, тя е стандартна и вече следва това, дето изкуственият интелект добавя. Просрочването на времето е пари с наказателна лихва. А времето засича кой? Професор Смрикаров. И така изкуственият интелект е феномен, който преобразява темпа и посоката на развитие на съвременната цивилизация. Особена сила той намира проявление в икономиката. Там класическото разбиране за основните фактори за производство трябва да го подложим на един своеобразен нов прочит. Първите оценки за влиянието на изкуствения интелект върху бизнеса ясно показва способност за капиталообразуване, печалби, пари, експанзия. Субституция, заместване на работна сила. Едни, които работят до днес, утре няма да работят. А други, които геймърстват, може би утре ще са новите бачкатори. Ускорени инженерни изследвания. Това се съчетава с мрежово проявление на изкуствен интелект, традиционни дейности за трите икономически агента, правителство, фирми и домакинства. В финансовата сфера изкуственият интелект и самообучаващи се машинни модели дават подобрени показатели за инвестиционна възвръщаемост. В управляване чрез изкуствен интелект производствени процеси се отчита повишена ефективност, производителност, точност и забележете, близък до 0% брак. Базираните върху изкуствен интелект бизнес процеси логично водят до ускорен икономически растеж. Така, да погледнем назад във времето. От модерните времена с Чаплин до филма Матрицата, човекът еволюира от оператор на поточна линия до, говоря за матрицата, батерия. Източник на енергия в един утопичен свят без слънчева светлина. Между създаването на тези два велики филма в холивудските студия изминават само 73 години, от 36 до 99 година, но вече, член кореспондента каза преди малко, може би сме в времена, когато филма Аз роботът от фантастичен сюжет може да се каже, че обективна реалност със своите позитиви, но и своите рискове. Всъщност още през далечната 90-та година Майкъл Портър в своята прословута книга Конкурентно предимство на нациите дефинира 6 нива на роботи и чак на 6-то ниво той поставя интелигентните роботи, които могат да модифицират собствените си действия чрез изкуствен интелект. Всъщност изкуствен интелект в индустрията и услугите, преди Чаплин да почне да критикува тази потосмокачна система на капитализма, която си е истинската име, съвременната индустриална поточна линия отдавна е надминала саркастичното виждане на Чаплин и е достигнала до предели на ефективност, които нямат аналог в човешката история. Човешкият фактор в тази поточна линия обичайно е причината да се констатира брак. С поточната линия на Хенри Форд, забележете, времето за асемблиране на един автомобил модел Т, това е била неговата визия, неговата идея на предприемаче, от 12 часа и 13 минути преди тази линия да бъде сведено
и свито и да се достига до невероятните 1 час и 33 минути. С бързината обаче идват и грешки. Не случайно в романа Колела на Артър Хейли се казва: ако ще си купуваш автомобил на Форд, купи си произведен в сряда. Понеделник и вторник, от уикенда, купони, разпивки, разсеяни са. Върви Форда, ама някой болт, някоя гайка са забрали. Сряда обаче всички са концентрирани. Четвъртък и петък почват да планират нови уикенд, така не било е. И в крайна сметка, ако си купуваш Форд, тук има ли които карат Форд? Проверете дали е произведен сряда. В днешните автономни поточни линии на водещи производители на автомобили, обаче качеството на всички автомобили е гарантирано 24/7. Няма значение. В сряда ли е, през нощта ли е, през деня ли е, кога е асемблиран вашия автомобил. Тях основна роля в асемблирането тези 10 000 части. Автомобилите с двигател вътрешно горене имат 10 000 бурмички, болчета, теники и каквото се сетите, кабели и така насет. В тях основна роля играят индустриалните роботи. Движеща сила на тяхната механика обаче са цифрови алгоритми, където човешката инженерна мисъл колаборира с самообучаващите се машини. Свидетелства за успешно внедрен изкуствен интелект намираме в линиите за производство и асемблиране, вериги за доставки и логистика, развойна дейност, управление на складове, колаборативна роботика и още много повече в сферата на услугите. От тях колаборативната роботика съчетава знанията и уменията на работника с физическата мощ на индустриалния робот и често се явява един допълнителен чип в ръце. Например, коботите на Amazon използват машинно обучение, за да ускорят изпълнението на поръчките да оптимизират логистиката и подобрят операциите. Управлението на складовете, товаро-разтоварните дейности, логистиката и последващите доставки имаме изключително благодатна среда за внедряване на такива системи с изкуствен интелект. Изкуственият интелект се използва при оптимизиране на поточната линия за подобряване на точността, ефективността и гъвкавостта на производствените процеси. Чрез анализиране на предишни показатели за ефективност и данни от сензори в реално време, алгоритмите за машинно обучение подобряват работния процес, намаляват времето за престой и позволяват предсказуема поддръжка. За да гарантират качеството на продукта, управляването от изкуствен интелект системи за компютърно наблюдение могат да идентифицират недостатъци и аномалии. Изкуственият интелект в веригите за доставки дават възможност за използване на прогнозни анализи, оптимизиране на управлението на инвентара, подобряване на прогнозирането на търсенето и рационализирането на логистиката. Алгоритмите за изкуствен интелект могат да анализират исторически данни, да идентифицират модели и точно да прогнозират колебания в търсенето. Оттам да формират съответно предлагане. Големите вериги за търговия на дребно използват алгоритми за машинно обучение, за да прогнозират търсенето на клиентите, да оценяват предишните данни за продажби и да управляват нивата на запасите. Бързо работи, нали? На ускорен режим. И за нещо, което е черешката на тортата. Свързаните фабрики. Те са, може би, най-добрите примери за това как изкуственият интелект може да бъде включен в производствените процеси за изграждане на интелигентни мрежови екосистеми. Използването на изкуствен интелект в производството помага да се оценят данни в реално време от самите машини, да се предвидят изисквания за поддръжка, за ремонтни дейности, подмяна на агрегати. И всичко това да намали времето за престой с помощта на Internet of Things сензори. Подобна мрежова система улеснява ефективната комуникация машина-машина, позволявайки бързи модификации на производствените графици в отговор на промените в търсенето. Така предсказуемият анализ, предиктивният анализ подобрява вземането на решения и осигурява безпроблемни операции. Управляваните от изкуствения интелект свързани фабрики намаляват разходите и подобряват всички възможни показатели, за които може да се сети. Пример за такъв бизнес е General Electric, като фирмата използва своята платформа Predix, търговско име, за да интегрира изкуствения интелект с интернет на нещата. Тяхното производство, като тази система позволява на General Electric да следи изправност на оборудване, да предвижда кога машините се нуждаят от ремонт и да прави производствени цели да работят по-ритмично. Чрез анализ на данни и машин learning платформи,
Предих спомага на General Electric да намали времето за престой и да повиши ефективността на своите фабрики. И тук нещото, де че става дума за пари, за нашите пари, за вашите пари и за това те могат ли да растат или могат благодарение на изкуствен интелект някой да се усетя, изчезнаха ми парите от дебитната карта. Всичко може. Онова H плюс ще може всичко. И да направи богати, и да не направи бедни. Имаше един сериал Богат-беден, сещаме се от добрите времена. Сфера на финансите. Тук ще спестя част от текста, от заплахата за какво се следва след 17-та минута. Между другото, колега академичен кадър, доцент Орешарски като премиер-министър, той е автор на 10% наказателна лихва. В крайна сметка, причината да са 10% за просрочие на публичните вземания лесно се смята. Понякога най-логичното и най-лесното е верният отговор. Анализ на пазарни отчетни данни в реално време за света на финансите. Разкриване на измами и опити за пране на пари. Тук отваряме една скоба в банкирането, това са поведенчески модели. Винаги може да се усетиш, че някой се опитва да използва платежната система да пере пари, чисто бихевиорално, трябва да го наблюдава банков служител. Системите с изкуствен интелект това могат много лесно да разкрият, защото ако не го разкрият, репутационните щети за една банкова група са убийствени. Автоматизиране процесите във функцията за регулаторно съответствие, така наречения compliance. Тук обаче твърда, че изкуствен интелект не може да се справи. Като с академик Белоев имаме опит в местното самоуправление, аз се радвам, че не съм минал през администрация, защото там съм говорил на мой кмет, с който сме били заедно. Подписваш на ден 100 документа. От тях 5 документа противоречат поне на 2 закона. Т.е. със сигурност са нарушения, а за 2 от тях си директно за затвора. Тоест, изкуственият интелект може да се стигне до ситуации, той като боридоновото магаре между два регулаторни документа, ето един казва мини вляво, другия казва не мини вдясно и да ни даде верен отговор за какво следва. Тогава ще караме едното, ако ни дава 3 години затвор, другото 5 и избери по-малкото наказание. Счетоводство и данъци и осигуровки. Автоматизация на отчетните процеси. Бога ми, счетоводителите малко се намалят щатовете. Управление на възнаграждението, осигуровките и данъците. В крайна сметка става дума за пари. Колкото ни плащат, толкова ще им работи. Това към ректорите. И случайно или не слагам одита и данъчния контрол. Знаете прословутата мисъл, човек от 2 неща го е страх най-много. Едното от тях са данъците. Другото няма да го споменаваме, тук медиците ще помагат в случая. Инструментите за данъчен одит чрез изкуствен интелект помагат да се на аудитори, счетоводители ефективно да изготвят финансови отчети, да се управляват документи, улеснена идентификация, доста до чувствителни финансови данни, но тук, както медицинските досиета, тук и кредитните досиета са не по-малко интересни. Професор Трифонов. Не по-малко интересни. Борсови операции, банкиране и дилинг. Тук нещата стават малко опасни. В една от поредните серии на Умира и трудно, светът беше изправен пред глобална криза, защото софтуер на практика създаде убеждение, че нещо се срива, света загива. Всъщност тук имаме платформи, алгоритмичен трейдинг, където чрез изкуствен интелект се дават маржове, които просто казват купувай при съответни лимити или продавай и пазара става толкова бърз, че всъщност човека не може да реагира. В милисекунди се вземат решенията за продажба на голями лотове акции и облигации. Високочастотният трейдинг е разновидност, където този high frequency трейдинг, това е категория на тази търговия, където огромни обеми ценни книжа се продават и купуват механично при изключително високи скорости. Всъщност изкуственият интелект следва едни психологически модели. Част от тези модели са така наречен Монday ефект. Дилърите и брокерите правят си хубава почивка на Малдивите, идва понеделник и дайте да правим пари. И понеделника се оказа, винаги акциите тръгват нагоре. Защото всички искат да правят пари, да печелят. И после викат, мали, много спечелихме и после почва едно леко успиване на пазара. Така че bull market и bear market, понеделника е вашия пазар, растем нагоре. От вторник до петък всеки вика, да не сбъркахме нещо и почва леко да се успокоява. Валутен дилинг и банкиране. Тук вече нещата, за тези, които от международните финансови професии и академични курсове, нещата са сложни, защото арбитража, който учи наши студенти, той бива времеви и пространствен. Тоест, ако някъде един пазар днес, Европа не ти дава това, което искаш да спечелиш, може би ако се буди 8 часа по-рано,
Хонг-Конг, Австралия, Малайзия са го направили и си пропуснал печал, или пък легнеш по-късно, Щатите, Сан-Франциско, от Ню-Йорк до Сан-Франциско ще дадат по-добрата оферта. Затова най-доброто изпълнение, това е стандарт, който банката може да даде на своите клиенти, е нещо, което изкуственият интелект може да го гарантира, че е постигнат. И завършвам, на екран съм написал и закона за мерките за борба срещу изпирането на пари. Не забравяйте, правете, строите, ама винаги се замислете, някой се даде да ви пита, ти пари имаш ли да направиш тази сделка? Защото изкуственият интелект ги прави нещата по-бързо и в рамките на 24 часа може да се окажеш както много богат, така и много беден. Опасности на сектора. Затруднения в регулацията. Дори самата регулация размива отговорността. Когато един счетоводител подпише, заедно с ръководител на фирма, съответен документ, те носят отговорност. Но когато изкуственият интелект е приключил счетоводно, една фирма, какво правим накрая? Него ли ще вкараме в затвора? Тук ще помагате докторите, как ще вкараме изкуственият интелект в затвора. Феномен липса на креативност. На практика в сферата на финансови инженеринг всичко гениално измислено от хора, дилъри, брокери. Но когато изкуственият интелект е лимитиран с печалби, с това да прави, онова не прави, понякога нови инструменти трудно ще измислят. Цялостно намаление е необходимия персонал. Това след малко по-подробно. И така, най-важното, акселераторите на икономическия растеж благодарение на изкуствения интелект. Тук ще ни платят парите на нас университетите да работим в тази сфера, защото иначе можем да пишем най-красивите стратегии, МОН да ни подкрепи. Ако бизнесът не застане до нас, с нас и не каже, аз от това също мога да стана по-богат, повярвайте, нищо не сме постигнали. 4 области намира уплътнение. Фактическа реализация, виждането, че към 2030 година глобалният брутен вътрешен продукт ще нарасне с 15 трилиона щатски долара благодарение на изкуствения интелект. По-добро качество, по-висока трудова производителност, спестяване на време и се връщам на това, което е най-отгоре, персонализирани продукти и услуги. Също с изкуствения интелект, правейки ни профил като потребители, ще ни предлага и такъв тип продукти и услуги, които са за нас. Да сте забелязали алгоритъм на Фейсбук, като се загледате в нещо, дето примерно цветенца, кукиченца, то почва да ни пуска такива неща. Някой пък му харесват геймърски концепции, почва да му пуска все гейминг, всеки втори видео, който върви. Тоест, изкуственият интелект на практика вече е алгоритъм, който профилира към всеки от нас и насочва това, което ни върви на фида, на стената. И тук е една сложна графика, не се задълбочавайте. Това са парите в една икономика и в целия свят. Започваме от продуктовите пазари, стигаме до факторните пазари, декомпозираме глобалния брутен продукт, накрая до такъв, до джоба ни. Disposable income. Това ето влиза при нас, след като сте си платили данъци. Не забравяйте си плащате данъци. До 30 е срока за подаване и ако сте забелязали, системата на НАП работи невероятно добре, гарантирам, че с персонален идентификационен код университетски преподавател за 2 минути може да се подаде данъчна декларация. Това спестява ли време? Спестява. Истина е, че спестява и НАП работи изключително добре. Искам да обърна внимание, че растежът е разделен на две категории. БВП от разработка на нови продукти и услуги и растеж на БВП от увеличена производителност и ефективност. И може да видите отделните области в тази посока. И приключвайки последните 3 слайда, позитивният въпрос. Може да станем по-богати. Изкуственият интелект, приложен, адаптиран, прави съответна прогноза преди една година и дава 10 акции, които да купиме. Познайте. Номер 1 класира Nvidia. Когато тая година претърпя невероятен растеж нагоре на пазарна капитализация, защото се оказа, че изкуственият интелект иска изчислителна мощност. Негативният въпрос: ще доведе ли изкуственият интелект до загуба на работни места? Да и пак да. Детайлите са на екрана. Ще създаде и нови, но забележете последното изречение. Менеджерите предпочитат да наемат обучен за работа с изкуствен интелект персонал, тук са университетите, отколкото да преквалифицират своите служители и тепърва. Факт. Goldman Sachs. Професии, които ще бъдат засегнати. Помощни административни дейности надолу, правна сфера надолу, архитектура, инженерни дейности, вземания към инженерите надолу, финанси. И ние сме надолу с една трета. Тия, които обаче останат, занаяти.
като си скъсал обувката, едва ли изкуственият интелект ще оправи обувката. Заключение. Трето десетилетие на 21 век е белязано с ренесанс на индустриалната революция, чието прераждане надминава и най-смелите прогнози. Днес следва да говорим за революция в тристранен аспект: интелектуален капитал, индустриален капитал, финансов капитал. Тяхна пресечна точка и движеща сила изкуствен интелект, като многобройните проявления и приложения на изкуствения интелект и неговия генетичен код, самообучаващи се машини, потвърждават очакване за ускорен позитивен ефект върху глобалния БВП. Казахме очакването за 15 трилиона долара. Ето защо към класическата парадигма за трите стандартни класически производствени фактори, аз си мисля, че тук икономистите може да разсъждаваме за добавяне в 21 век на един нов производствен фактор. И към земята, труда и капитала може да добавим това ново невронно свързващо и акселериращо звено изкуственият интелект. И за да има накрая една новина, днес комуникирах с колеги от Българска стопанска камера, колеги, които работим с публикации в областта на машин лърнинг и анонсираме старта на една за сега неформална национална научно-приложна мрежа Machine Learning и Artificial Intelligence, която да обединява учени, които поне вече са направили първите си крачки в изследвания. Говоря за изследвания, пишем учебници, говорим за практически ресърч. В тази област катедри, НПО, подкрепа от работодателски организации, ресурсни фундации. Тук с мен съм довел от Свищов и още трима млади учени, изследователи, защото може би най-съвровитият ни млад учен, доктор Силвия Заркова, с Хирш 3 и над 40 индексирани цитирания на Scopus публикации върху машин лърнинг, изкуствен интелект. Детайли ще представим за тази инициатива пред НАОА, МОН и пред съвета на ректорите. И благодарейки за вниманието, се замислете защо виждането на Амазон за света на бъдещето от тези пакетчета, които роботите ги движат, най-накрая един дирижабъл с дронове ще ги достави на тераската в момента, който си ги пожелае. Благодаря за вниманието.